Нека да разгледаме и опцията за търсене на продукти. На всяка една страница, горе в десния ъгъл, имате това поле Търси продукти. При изписването на име на продукт или категория продукти или каталожен номер или пък съставки на съответния продукт, вие може да намерите. Ето, например, да направим търсене с алое. Виждате, излизат резултати на продукти, които съдържат алое в себе си от нашия каталог и за които може да прочетете малко по-подробно или да влезете в страницата на съответния продукт, кликвайки върху него, за да прочетете малко по-подробна информация и да се запознаете с съставките и приложението. Както виждате, всеки продукт има собствен код. Чрез този код също може да търсите продукти в нашия каталог. Можете да търсите продукти не само по техните съставки, но и по някакъв общ признак, примерно нощни маски. Освен продукти, в този случай ще ви излязат някои от нашите статии, които имат отношение към маските и чиято цел е да ви улеснят. Ето виждате тук някои от нощните маски. Ето ги. Можете да търсите и по други критерии, например маски с алое. Ето, излиза един резултат. Моделираш гел за ова на лицето с алое. Или пък маски лице. Ето отново виждате някои от нашите статии, както и някои от маските и кремовете, които съдържат в себе си ключовата дума лице. Друг начин да търсите е като влезете в някой конкретен продукт. Ето, например, влизаме в почистващото мляко на TND с витамин С. Освен, че под продукта ви се предлагат други подобни продукти, имате възможност, ето от тук, да разгледате цялата категория, към която спада този продукт, в случая серия витамин С, както и да търсите по някои от етикетите, които са, както виждате, витамин С, лице и почистващо мляко. В случая пробваме етикетът лице. Ето виждате, излизат различни продукти, които са свързани с лицето и имат отношение към него.